Месечен финансов отчет. Включете касовия апарат. За да пуснете финансов отчет за един месец или за избран от вас период, влезте в режим фискална памет чрез последователно натискане на клавиш Mode. Въведете 4 пъти цифрата 9 и изберете клавиш Clark. След това въведете 2 пъти цифрата 1 и натиснете бутон Subtotal. Сега въведете началната дата на избрания от вас период, като първо посочите деня, след това месеца и годината. Натиснете бутон Quantity, след което въведете крайната дата на периода. Натиснете Void, за да пуснете финансовия отчет.